И здравейте хора, вижте сте си в БГ и днес ще... Това не сте го чули сено. И днес ще играем Pro Kicks Soccer. Чакай, че кажа ми. И сега Play в... ще играем. Да. Избирам... избираме си Франция. Не цирко. Избираме си Аржентина. Срещу... Хондурас. Айде. Искам да плей. Хора, вие през това време може да се абонирате за канала ми. И да оставите по един лайк. Разбира се. Мартинес, Емилиано Мартинес, спасява дъспа Емилиано Мартинес. И сега, Лионел Меси за Аржентина, дъспа. Меси! Гол за Меси! Окей. Сега, Емилиано Мартинес. Да видим дали ще спаси Емилиано Мартинес. Няма. Емилиано не спасява. Окей. И сега, така. Колкото е. Пау Ди Пала. Давай Пау Ди Пала. Гол. Правим 2-1 за Аржентина срещу Хондурас. Сега. Емилиано Мартинес. Гредата спасява Аржентина. И сега. Ди Мария. Дуспа за Ди Мария. Какъв хубав гол за Ди Мария. И сега, Емилиано Мартинес, да видим дали този път ще спаси. Емилиано Мартинес спасява. Емилиано е страхотен. И сега, Парадес е тук долу ще бие. Какъв хубав гол за Парадес. И сега, Емилиано Мартинес. Пак Греда. Гредата спасява отново аржентинците. И сега Депао ще бие тук. Какъв леко хубав удар. И гол. И сега Емилиано Мартинес отново тук се хвърлям. Не, Гредата за трети път спасява аржентинците и последна дуспа за Аржентина. Така, последна дуспа за Аржентина. Тук, където би Меси някъде. Гол. Аржентина. Всички дуспи вкарани. Нито една пропусната. 6-1. Меси, Парадес, Пау Ди Пала, Ди Мария. Всичките са си вкарани дуспите. Хора, само реклами. Добре, хора, продължаваме. Пак национал. Избираме си Португалия срещу Еквадор. Да видим те еквадорци, Валенсия. Дай дуспички. Сега. Валенсия за Еквадор срещу... не, вкараха ни гол. Така, сега. Кристиано Роналдо. Не, Кристиано Роналдо пропуска дуспата. Добре. Сега да видим. Да. Добре. Вратарят спасява на Португалия. И сега да видим Бруно Фернандеш гол. Окей. Така, сега ти ще биеш и тук. Не успява да спаси. И сега. Окей. Сега Рафаел Ляо ще бие тук. Рафаел Ляо, гол! Правим резултата 2-2 срещу Еквадор. Така, и сега. Тук ще би, където аз бих, да видим. Той дори пропусне, не усети вратата. Така, сега Бернандо Силва като Ди Мария. Ето тук. Бернандо Силва с какъв хубав гол. Вижте какъв хубав гол за Бернандо Силва. Окей, тук залагам.
Давайте да видим вратар. Пак, колко хора противния отбор, колко гради само утра. О, добре, спасиха. С Аржентина имахме 6 гола, а с Португалия ще имаме. О, спасява вратарят. Добре. С Португалия дали ще имаме 4 гола поне. Но, опа, объркахме. О, добре, как се въртя топката? 4-2. Хора, общо имаме 10 гола срещу 3 гола. Ще реклами, хора. И хора, продължаваме. И сега ще бъдем с Франция. Срещу, да имам някакъв отбор. Ай, ще бъдем срещу... Не... Срещу Виетнам. Да видим. Франция срещу Виетнам. Айде бе, зареждай бе. Добре. Доспи. И сега Килиан Ембапе. Тук бие винаги. Килиан Ембапе. Гол! За Килиан Ембапе. И сега да видим. Но Уорис или... Уорис, давай. Уорис, тук. Уорис. Моята Уорис. Айде бе, Уорис. Браво бе, Уорис. И хора, в момента ще бие. Кой да бие? Да видим. Давай. Гризман, давай. Там Гризман. Гризман кара гол. Такъв хубав гол за Гризман. Окей. Добре, сега да видим. Уорис ще спаси. Уорис не спасява. Не. Уорис, гол. Аз пък. Добре, сега Карим Бензема. Гол за Карим Бензема. Какъв хубав уникален гол за Карим Бензема. Найде. Сега да видим. Много Уорис тук. Много Уорис така хубаво се хвърли. Добре. И сега да видим дали ще вкара Варан. Тук ще шути. Какъв хубав гол. Ние направо ги размазваме, хора. Още 2 гола и правим пак рекорд. Много Уорис. Ма то 2 пъти му бият. Тук почти 2 гола ни вкараха. Добре, и сега да видим дали... Кой беше от Франция друг? Камавинга! Камавинга. Как бе, Камавинга бе, точно ти ли бе? Един от любимите ми играчи, Камавинга. Бензема. Аз пък. Много Уорис бе, какво правиш бе, Уорис? Тапан. Много. Добре, айде сега, давай. Сега, кой? Давай там. Някой. Как град? Давай! Тук давай, просто спасявай, защото ако не спас... Оле, добре. 4-3 и вече ставаме 14 гола. Имаме срещу... Колко имахме? Срещу 6. Срещу 6. 14 срещу 6. Хора, аз най-много ги мразя рекламите. Сега ще играем с Англия. Срещу Тунис. Срещу Тунис. Значи Англия срещу Тунис. Дуспи. Почваме. Така. Фил Фоден. Гол за Фоден. Айде. Сега. От Англия Пиксфорд. Майна. Ама първата дуспа всеки спасява, само той няма да спаси. Добре, сега. Букайо Сака, 7 номер. Един от най-добрите в Англия не успява. Сега пак Пиксфорд, да видим какво ще направи той. Не. Добро хвърляне, но има гол. И в момента да видим Хари Кейн е тук по средата, ще би Хари Кейн. Айде, гол за Хари Кейн. 2-2 за Англия. Окей, и сега продължаваме. Тук давай Пиксфорд. Спасяваш, брат. Добре, пропуск. Ако не беше пропуска, нямаше да живеем сигурно. И сега да видим Джеймс.
Джеймс от Челси. О, не! Какво правиш, Джеймс? Айде, давай тук, моля, рад. Йосиф. О, добре, пак на спас. И сега, Грилиш. Джак Грилиш. Това гол ли? Това не е гол! Каква греда само за Джак Грилиш? Оле, то пак не успява. Добре, хора. Добре. Хари Магуайер вкара гола, пък Грилиш не вкара и кой още там не вкара. Айде, брат. Пропускаш, бе. О, да. Пиксфорд. Добре. Скрита лимонка си ти, Пиксфорд. Добре. Хора, бихме ги и става решата 16 плюс 3, 19 на 8 бая. Сега, хора, ще има фалове с Аржентина. Ето Аржентина. Какви фалове, бе? Бразилия срещу... Да кажем... Срещу... Саудитска Арабия. Не, срещу Сингапур. Срещу Сингапур. Бразилия срещу Сингапур. На доспички. Неймар Джуниор. Неймар Джуниор. Гол. Така яко. И сега да видим. Алисон. Давай Алисон. Алисон спасява. Какво хубаво спасяване за Алисон. И сега да видим Винисиус Джуниор. Винисиус Джуниор гол. Айде, Винисиус. Браво, Винисиус. Сега, давай. Кой беше? Алисон и Едерсон? Алисон, айде. И сега да видим Каземиро. Айде, Каземиро! 18 номер, Каземиро! Ман Юнайтед, Бразилия, Каземиро! Давай, айде! Оу! Как надхитри вратаря. Добре. Айде сега. Фред. Айде, Фред! Айде, мачкай, Бразилия! Мачкай! За сега само Аржентина се изпълнила всички 6 доспи. 6 от 6! Алисон, какво правиш, Алисон? Ще те смена с Едерсон, Алисон. И сега да видим Пакета. Айде Пакета. Пакета, ти няма да вкараш, бе. Ти не, Пакета, бе. Айде, давай сега ти, моето момче. Айде, Алисон. Алисон, бе, какво правиш, бе? Окей, нека видим сега. Еден Милитао. Не, това е бил Маркиньос, аз не съм прочитал. Давай, моето момче. Айде. Аре, бе, браво, бе, вратарчето ми. Браво, бе. Хора, завършихме. И ставаме 23 на... Колко бяха ковете? 6. На Англия ни вкараха 3, 9, 13 на 23. И хора, сега ще играем последен път, но обаче, чакайте, коя държава не сме играли все пак. Испания. Срещу... срещу Румъния. А България ги няма, Румъния ги няма, да. Ами да, то сепси като биха ЦСК, нормално. Сега. Дуспи. Айде, давай. Давай на Испания вратара. Как беше на Испания вратара, бе? Добре, както и да е. Те не са много на световното се сложиха. Добре, давай. Дани Карвахал. Не, Гави. Айде, бе, Гави, бе. Къде Дуспа, бе, Гави? Айде, давай сега. Давай, вратарчо. О, добре. Дани Карвахал. Трябва да го вкараш това, Дани Карвахал. Карвахал! Как бе? Реал Мадридец. Айде да, спасяваме, вратар. Нали? Спасяваме моето момче. Айде, Педри.
Давай, Педри. Давай иначе. Айде бе, Педри, бе. Мачкай бе, Педри. Той имаше костюм на Белгия или така ми се струва. Ай сега тук, давай. Давай, вратар. Ей, добре, вкараха ни голи 0-1. Испания най-много се затруднява, май. Давай, омлет. Омлет ли си, къв си там? Какво пише? Айде, омлет, браво, бе, омлет! Хора. Не трябва да вкарва. О, каква хубава греда. Колко бяхме? 23? Пъгълче. Айде бе, давай бе, Родри. Браво бе. Браво бе. Айде, така сега. Ей, хванаха ни гол 3-2, 3-2. Ей, сега става 4-2. Не ме интересува, 4-2 става 27 на 25. 20. Хора, 27 на 25 приключваме днешното видео с 27 на 5 за 27 на 15 приключваме това видео и ние ги бихме 27, а те 15 вкараха ни голове и очаквайте следващото видео. Днеска сме, кой сме днеска, бе? Неделя, значи хора във вторник може да очаквате следващото видео. В колко часа? Във вторник в 2 часа е качено. И чао. Абонирайте се за канала и дайте лайк на това видео. Чао.